Твой ден продължава. Отиваме към кулоарите на парламента, където е Христо Проданов от БСП. Здравейте, господин Проданов. Здравейте. Кажете ми, какво следва от тук нататък и какво очаквате да свърши тази анкетна комисия, която се сформира за полицейското насилие в парламента? Вие имате категоричната позиция, че е необходимо да се види и да се депозира оставката на вътрешният министър Калин Стоянов. Какво още обаче? Ние имаме последователна позиция не само с оставката и с създаването на така анкетна комисия. Спомняте си и предишния път, когато се създаваше така анкетна комисия, ние подкрепихме такава комисия, така че то е в интерес на това да излезе истината, кой се е провинил, да понесе отговорност и наказание съответно за това, което е направил. Така че поради тази причина ние подкрепяме тази комисия, а иначе очаквания много нямаме. Нали? Знаете, че се създават много анкетни комисии, но те обикновено не изпълняват задачите, с които са натоварени. За някакви по-големи очаквания, може би трябва да питате вносителите от ППДБ. Но вашите лични очаквания? Че трябва да излезе истината и който е превишил правата си да понесе отговорност. Мисля си обаче за нещо друго. Колко пъти анкетните комисии са имали своя резултат и ефект във времето? Вашата равносметка каква е? Защото това не е първата анкетна комисия. Аз ви казах, че поради тази причина съм скептичен, че много пъти сме създавали такива комисии и те не изпълняват очакванията, с които са натоварени. Но от друга страна пък е важно да се опита поне тази комисия да изясни истината, защото иначе така се хвърля едно голямо петно върху всички полицаи, участвали в опазването на този протест. Така че те в никакъв случай не заслужават нали, такова петно, защото това са единици, които евентуално са превишили правата си. Вчера беше отхвърлен втория поред вот на недоверие срещу кабинета Денков. Мнозинството устоя и показа известна стабилност. До обяд показва стабилност, след обед показва нестабилност, така че ако това, което в момента е правителство на България, излучва някаква стабилност, здраве му кажи. Отхвърлиха вота на недоверие обаче категорично. Да, те по принцип още в началото бяха стабилни, когато се избираха. Тогава ни заявиха и някакви такива политически намерения за Шенген, за план за възстановяване, а всъщност няма и една крачка напред по тези приоритети, които заявиха. Така че още веднъж се доказва тезата, която още в началото БСП пропагандираше, именно, че това правителство е създадено, за да изпере Борисов Пеевски. Все по-ясно се вижда, че това, което сме говорили тогава, е самата истина. Днес господин Пеевски е водещ законодател в България, господин Бойко Борисов е по-чист от мами на сълза и тези двамата в момента управляват България. За съжаление, благодарение на ПП и ДБ, които потребиха протеста, енергията, която беше насъбрана в българското общество, така че тези да бъдат изметени. Да поговорим обаче и за опозицията в парламента. Зададох същия въпрос и на Филип Станев от Има такъв народ. Има ли нова опозиционна коалиция? БСП, Възраждане, Има такъв народ? Еми вижте, по много от темите опозиционните партии се подкрепят. Най-малкото, защото правилата в парламента са такива, че ако нямаш 48 подписа, не може да внесеш вот на недоверие. Тоест, не стигат силите на нито една от партиите по-отделно, така че дори да внесе вот на недоверие към правителството, както и много други процедури, които са чисто парламентарни, така че е необходимо да си сътрудничим, защото в такива случаи, между другото, ставаме и по-силни спрямо управляващото сглобка. Какви са решенията по отношение на тези критики за управляващото мнозинство в момента и на тази сглобка? Предсрочни парламентарни избори първо или това, което предложи вашия лидер Корнелия Нинова, програмен кабинет без политически лица? Ами вижте, спрямо социологите, които излизат, няма да се получи нещо много по-различно в шестите поред парламентарни избори. Тоест ние сме длъжни да се съобразяваме с този факт. Според нас, нещото, което може наистина да извади България от политическата криза, която вече се намира от доста дълго време, е именно политически приоритети, зад които за да застанат всичките. Защото иначе това, което казах в началото на нашия разговор, имаше заявени приоритети, които практически не се изпълняват, а се изпълняват това, което зад кулисите беше договорено, а именно смяната на Гешев с Сарафов и спирането на Борисов и Пеевски. Поради тази причина ние настояваме за някакъв такъв експертен вариант,
който наистина временно, така че наистина за определено време да изпълни определени задачи, които са важни за България. Като говорите за програмен кабинет, за програмно правителство и казвате всички, абсолютно всички политически формации или визирате да имат свои експерти в такъв кабинет? Всички политически формации, които подкрепят тези приоритети. Тук не става въпрос за политическо мнозинство. Тук става въпрос за мнозинство, то пак и политическо, което обаче подкрепи определени политически задачи, които смята, че са важни за България. Тоест, примерно, да дам пример, нещо, което Възраждане, примерно, твърдат, излизане от Европейския съюз и така нататък, вероятно някаква такава политическа задача пред тях няма да стои. И още нещо, понеже ви запитах за Има такъв народ и за Възраждане, и вие споменахте, че по много теми имате единомислие. Възможни ваши партньори ли са във властта те? Готови ли са те да бъдат рамо до рамо с вас? Е, това тях трябва да ги питате. Не, вие дали бихте ги приели за ваши партньори? Тях ще ги питам отделно. Ние казах в началото още на нашия разговор, че си сътрудничим по теми, по които наистина имаме едно и също мнение. Ето вчера, да дам пример, да не съм голословен, ставаше въпрос за ратификация на договора за даването на БТР-ите, за подаряването на БТР-ите на Украина. Ето по този въпрос, примерно с Възраждане и с Има такъв народ, бяхме на една позиция. И други теми има, по които сме на една позиция, така че когато сме на една политическа позиция, е необходимо да си сътрудничим. Важно е да си сътрудничим, защото, както казах, ставаме по-силно спрямо продажната сглобка, която единствено се занимава, между другото, само с това да коленичи на американците и да защитава техните искани интереси. Сега да завършим с една графика на тренд, проучване, което беше публикувано днес, и се оказва, че ако днес се провеждат парламентарни избори и се явят следните политически партии и коалиции, вие лично за коя от тях ще гласувате? Такъв е зададения въпрос. БСП е с 9,4% доверие и се нарежда на пето място. Как ви звучат тези данни? Добри ли са тези резултати за БСП? Вижте, първо нека да си припомним примерно какво казаха не дори социологически проучвания, а екзит половете в деня на изборите в много от градовете, начало с София. В балотажа даваха 10% между първи и втория разлик, а тя се оказа 1%. Повтарям, не социологическо проучване, а екзит пол, което би трябвало да е доста по-точно. Така че аз не искам да коментирам това, което дават като статистики, анализи и прогнози Тренд или някоя друга агенция, но все пак това може би определящо. Аз в началото на нашия разговор точно поради тази причина ви казах, че едни нови предсрочни избори едва ли ще променят коренно картината, и поради тази причина ние настояваме за нещо, което е експертно правителство, което наистина да свърши в тази ситуация важните за България задачи според това какво искат политическите сили и в съответствие с интересите на българските граждани. Това е според нас изхода. Да, имате ли спомен, връщам ви на въпрос, който ви задах, имате ли спомен от кога БСП не е втора политическа сила, а е четвърта и пета? В момента отразяваме проучване, където сте на пето място. И защо според мисля, вас? Мисля, че на парламентарните избори преди три избора. Преди три избора? Да. Повече са според мен, но няма значение. Защо се стигна до това място? Според мен са преди три. Ами, те причините са много. Примерно, само в България е възможно да създадеш политическа партия и след два месеца да си първи на изборите. Това реферирате към избирателите, обвинявате за това. Това казвам, че е възможно само в България. В нормалните, развитите, богатите общества има лява партия, има дясна партия, нещо в средата. Сега тук, това, което се случи в България в последните повече от 25 години. Първо дойде царя да ни спасява за 800 дни. След това Борисов дойде да ни спасява. След това ПП дойдоха да ни спасяват. Слави Трифонов дойде да ни спасява. Така че ние не сме от тези, които много вярват в спасението. Ние сме по-скоро реалисти и смятаме, че спасението е само в нашите ръце. И поради тази причина всичко възможно правим, така че да убедим българските граждани,
че съдбата е в нашите ръце и никой няма да ни спаси. Явно не го правим много убедително, но продължаваме в същата посока. Тоест, търсите проблема по-скоро отвън, но не и вътре. За вас проблема не е вътре. Аз точно с това завърших. Опитваме се да убедим българските граждани в това, че спасението е в нас самите, и казах, че вероятно ние не го правим достатъчно добре. Тоест, упреквам нас, че ние не го правим добре, така че нека да не преформатираме моите мисли. Благодаря ви, господин Проданов. В никакъв случай не бих си позволила да ви преформатирам мислите, но понеже говорихте активно за проблемите и процесите отвън, отвъд партията, прощавайте. Не, напротив, завърших с това, че това явно е в нас вината. Разбрах ви. Благодаря ви, господин Проданов. Успешен работен ден. След малко